знаеш отчинително, когато ми се обадиш, аз сигурам при тебе с една дума. Идеята за отхвърляне на това, с което започнахме, искат да го прикрият. И това може би се отнася за, да да знам, за по-добри мъже, по-културни. За съжаление, тук основният точно проблем е страха от, от директния контакт, от, от това и да се довериш. А отговорност ли да кажеш на един човек?